името на чистата и обективна журналистика и тази година DIRBG връчи награди във вече превърналия се в традиция конкурс Web Report. Седмото му издание отново обедини малки и големи, национални и регионални медии и в надпреварата за отличие се впуснаха стотици журналисти. Организираме този конкурс, защото смятаме, че много често техният труд остава незабелязан и недооценен в родното онлайн пространство. Журналистиката е много човешка професия, една от най-човешките, защото тя е силно социално отговорна. Журналистиката сама по себе си, когато е истинска, тя е чиста. И обратно, когато е чиста, тя е истинска. Основната ни задача е да отличим материалите, които са добър пример и заслужават да бъдат крачка пред останалите, така че да задават тенденциите. Тази годишните награди Web Report бяха белязани от голямата загуба на журналистическата гилдия в България на главния редактор на 24 часа. Ето защо организаторите на конкурса връчиха посмъртно почетна награда за цялостен принос към журналистиката на Борислав Зюмбюлев, а всички в залата отдадоха почита си с едноминутни аплодисменти. Всяка година журито на Web Report връчва специални награди, а тази година те бяха с рекорден брой – цели 8. В клас с трима ученици. История от Драгоман е заглавието на текста на Ангелина Ангелова, който е публикуван в School Media и беше високо оценен с отличието млад автор. Това е признание, което ме кара да продължа да се занимавам с това, с което съм решила, а именно с журналистика. И тази година Web Report не подмина важната тема за опазването на околната среда и отговорността тя да присъства в медийния поток. Награда Зелено перо, грабна Свилена Велчева от Ековарна. В интерес на истината, когато получих покана за церемонията и си казах колко хубаво би било да получа точно тази награда за Зелено перо, понеже започнах професионалния си път преди 25 години в журналистиката, именно списвайки един екологичен вестник. Мачът на надеждата на Юлиан Тодоров от LabBG му донесе отличието в категория фоторепортаж. Една снимка обикновено може да разказва повече от 1000 думи. Благодаря ви. Победител в категория видеорепортаж е изключително талантливата Станимира Атанасова от BTV с нейното видео Винаги Джулия. Аз съм спортен журналист и обикновено спортните журналисти се свързват с това, че ние просто отразяваме резултати. Не. Отдавна спортната журналистика не е това. Тя е онова, което се крие отвъд резултата. Зад всеки един атлет има история, човешка история, която ако ние имаме смелостта, готови сме да се трудим, можем да разкажем, можем да променим нечия съдба и другото, което да накараме някой друг да повярва, че живота може да тръгне в друга посока. За призовото място в категория подкаст се пребори Константин Мравов от БНР с материала Destructive Creation за паметника на съветската армия, графитите и лицемерието на столична община. Предвид темата графитите си пожелавам от тази сцена повече в телевизионен репортаж да не чувам въпроса дали графитите са вандализъм или изкуство. Те са и двете, ако до сега не сте разбрали. Дългогодишният военен кореспондент в Близкия изток и Африка Георги Милков връчи отличието в категория гореща точка на Петър Нанев за отразяването на войната в Израел. Тази награда споделям с Краси Първанов, мой дългогодишен приятел и оператор, с когото бяхме там. Имаме много незабравими и не толкова приятни спомени от това пътуване. И ще ви помоля наистина за аплодисменти за организаторите на това събитие, на този фестивал. Мога да го нарека фестивал, защото в днешно време много малко хора харчат или молят други да харчат пари за журналистика. Благодаря. Тази година Райко Байчев от Актуално се пребори за първото място в категория Майстор на словото. Конкурс е един от малкото, които са някакъв стимул за хората в нашата професия да работят така, че да бъдат оценявани от жури. Това е много важно, понеже журналистиката все повече се оценява по доста други критерии, които са, да кажем, брой четения, брой споделения, брой лайкове. И в този свят на лайковете от време на време е необходимо да си говорим и помежду си. И самия конкурс е някакъв тип разговор между журито и участниците за това кой текст е качествен по старомодния критерий,
който може би е субективен, но определено имаме нужда от него като автор. Петър Георгиев от БНТ бе награден в категория спорт. Репортажът му за Георги Пеев, журналист по професия и медалист от редица състезания за хора с трансплантации, спечели симпатиите на журито, а наградата му бе връчена лично от героя на видеото Георги Пеев. Церемонията продължи с категория технологии и иновации, а наградата грабна Майя Димитрова. За мен е важно да говорим за това, че дезинформацията у нас се случва преди всичко като политическа пропаганда. Ако мога да цитирам професор Димитър Вацов, пропагандата е дискурсивната форма на терора. Подменената реалност по реализацията на обществото се случва с изключителна лекота у нас. Радостното е, че вече има една общност от експерти, от професионалисти, които наистина работят за да се намери някакво противодействие. Михаил Мишев от Клин Клин бе тази годишният победител в категория икономика, а колегата му Кълян Константинов грабна призовото място в категория култура и изкуство. Това е шеста поредна награда за Клин Клин, която е малка независима медия, което често казваме кодва дума за бедна. Подкрепяйте малките и независими медии. Благодаря ви. Със заглавие Исус, програмистът дошъл от гетото, Георги Караманев завоюва победата в категория истински истории. Голям късмет, че отново попаднах в погледите на авторитетното жури. Много малко са местата, където човек може да бъде оценен от колеги. И аз имам късмета от 7 издания на Web Report за пети път да съм сред наградените, и то с моята малка скромна One Man Media. В оспорваната битка за отличие в категория общество, Анна Карадакова отново зае първо място с материала си «Битка за детските сърца». За първи път тази година бе връчена специална награда на журито за журналистическо разследване, а отличието получи Мария Ванкова от BTV. Наистина много се радвам, че точно това разследване получава тази награда, защото то освети един проблем в здравеопазването, който се надявам много скоро всъщност да приключи, защото след като излъчихме разследването, бяха направени законодателни промени, които след около месец влизат в сила и наистина се надявам да дадат нужния резултат.